Почитаеми зрители, какво ли не удари тая пусна да й се навиди и видяло и по дяволите и мътните да я вземат тая криза. Пазара на имоти, пазара на коли, валутния пазар, женския пазар. А сега мръсницата удари най-милото ни. Ето вижте, кризата удари и турските сериали. Вижте, цитирам, ако не видите, да чуете. Един от най-проспериращите сектори в Турция, производство на ТВ сериали, търпи големи загуби под въздействието на икономическата криза. Ето защо каванчета тлатлу ми се видя изпосталял в последния епизод на Двама за винаги. Като гледам сериала, може да стане един за винаги, ако не дадат на каванч да апне поне едно кюнефе. Както виждате, аз съм изключително добре запознат с съдбите в турски сериали. Нещо повече, аз съм приятел с половината от героите в тях. Това го знаете, да не говоря, че единствената причина да не съм женен е, че Инджи искаше да живеем в Истанбул. Но аз не искам да живея в Истанбул, искам да живея в София. И тя си тръгна. И ме напусна. И що ръкопляскате на това, че тя си тръгна сега? Кажете ми, удоволствие ли ви е на вас? Продължавате. Това е от жегата. Всичко вижте какво ви се случва на вас. Губите критерии представа. Че аз съм сам, а Инджия няма, а вие се радвате. За коментира, има ли криза в сериалите? Шегувам се, въобще не съм защото ще Инджи. Или поне за малко. Днес съм покарял един от моите турски приятели, главният герой в Листопад, Али Реза. Здравей, Али! Как си? Моля? Моля? Ако не разбери, нищо. Ако може да те разберем, Али. Ако не разбери нищо, сега ще го кажа. Сега ще го кажа. Да, слушай. Ай на български. На български, както ме дублират у вас. Кажи. Добър вечер, синко. Защо остави сестра си Леля да забремене? Нима това е, което иска семейството. Майка ти, Хайрие, ще поболее от мъка и ще смърка Ефие. Добре, нека да говорим по същество. Нека да говорим. Въобще има ли криза? Има ли криза въобще? Стига бе! Има ли криза? Кажете сега, господин Али Реза. Вайлах, Хасаншаш. Да. Има. Да. Ще ви издам някой ширет от сериала "Цената на живота". Кажете. В 367 епизод Да? Илкнур се оплаква на сестра си Юмюр. Юкнюр? Се оплаква на сестра си Юмюр. Юмюр. Да. Джесур ми обича, но каза, че няма пари за годежен пристен. Продуцентите му отказали с думите: "Ти шашев ли си подала? Откъде кинти за Алтон?" Добре, какво става с твоята снаха Ферхунде? Тя живо ни интересува всички нас. Ферхунде и тя ли го закъса? Вай, джингиби, бирик ми хридири. Как ги надуваш уйдюрмите? Какво ги правя? Надуваш уйдюрмите. Не ги надувам или ги надушвам? Надушваш уйдюрмите. Да. Добре. Все едно си играл ролята на Кобе Паша в сериала "Косопат". Добре, ти кажи за Ферхунде сега. Удри ли кризата е Ферхунде? Йок. Защо? Удря критическата. А синът ти Фикрет? Кой? Синът ти Фикрет. Фикрет е жена. И не ми е син. А ако пита за сина ми, Шевкет. Да, Шевкет. Отричам се от него! Защо се отричаш от него? Кажи, защо се отричаш от него? Кажи. От недимък. Защо се отричаш от сина си Шевкет? Той пръсна халката на Ферхунде. И замина за кошата се. Демек разряза и брашната халка на две. Продаде я. И с парите отиде на All Inclusive. Голями драми стават в този сериал, бе. Али Реза. Това е нищо. Да. Коцанбей. Майката на Шевкет Да? и моя жена Хайрие Хирие. иска да си смени пола. Айде, бе. И да стане гадже на Таркан. Стига, бе. От мъка ми идва да запея
Aynı şakadın şakadın. Aynı şakadın şakadın. А накрая, какво ще посъветвате българските си колеги? Хайде ли бе? Али Реза? На български. Аслан. На български, да. Искам да се обърна към колежката Елена Сертаки Ханъм. От вашия сериал Джамо да я. Кое е това? Стъклен дом. Стъклен дом. Елено Ханъм, не ви ли за дибидюс гола в банята? Дома е стъклен и ти се вижда върху дето.